Знам, че ти липсва. Много мило, че сте осиновили Чоча, лейтенант. Не знае, че непрекъснато говори. Лае. Седни, Чочо. Разчитайте на нас. Искам убийците на Чинли да бъдат осъдени. Ще направя необходимото. Ако трябва и повече. Заловете ги. Дъщеря ми ще ви изпрати. Разчитаме на интелекта ви. Поразпитах тук там, партньоре. Моля? Едно секси парче ми сподели, че са сменили менюта на Южна красавица и още няколко кучета. Какво си намислил? Картите на служителите са с индивидуален магнитен код. Помолих Колар да ми даде сведения за всички служители в клуба. И? Чинли наистина е напуснал клуба по обед, но в 20:55 е бил в биотек. О, не. Омразата ме задушава. Какво? Котка! Какво? Ненавиждам котките. Ненужна мързелива твар. Погледни я тази измет. Те са причината за чумата през средновековието. Не го ли знаеше? Да не си поудял? И за залеза на Римската империя вероятно не си в течение? Да не си мислиш, че Ли Осуалд е действал сам? А? Не, съжалявам. Имам фобия към котките. Имам сметки за уреждане с тях. Убиецът! Как разбра, че е нашия човек? Не виждаш ли превръзката на лявата ръка? Точно там го ухапах. Дай ми ключовете. Бяга! Спрете! Ние сме полицаи! Аз съм полицай, не ти. Нямаш ли компютърно управление? Божичко! Спри! Ти си луд! Не можеш да караш. Ти ще кажеш. Какво карам според теб? Кънки може би, а? Стоп! Спри! Напред, суперченгета! Чочо! Спри! Завой! Кой е сложил този знак? Стой на пътя! Полудяли! Натисни спирачките! Това правя, бе, човече! Педалът на газта блокира! Спасявайте се както можете! Спасявайте се! Хайде! О, не! О, не! Не! Милата ми количка. По-добре да се спотайвам. Виж, с един чук и четка ще стане като нова. Разбрах. Как е самочувствието? Страхотно. Прекрасен ден. Като изключим малката подробност, че останах без кола, без книжка и без бъдеще. Страхотно. Животът е прекрасен. Много сте забавен. Не ми е до шеги. Разсмяхте ме. И това е нещо. Какво? Давай. Какво да давам? Остави на мен. Какво ще кажете да хапнем нещичко в ресторант Ухание до вечера в 8? Ресторант Ухание? Добре. Къде се бъркаш? А ти какво чакаш? Да ти скокне отгоре? Спокойно. Имам жесток план. Разчитай на мен. Нищо няма да се получи. Ти самият каза, че съм дивак. Ще прекараме приятно 5 минути, ще кажа някоя глупост и тя ще си и тръгне. Ти не бери грижа. Чочо е насреща. Всичко съм предвидил. Търсил си ме. Престани с експериментите си. Мисли, че ти прави услуга. Целта ни не е да фалшифицираме надбягванията с кучета, а да разкрием потенциалното благородство, което се крие във всеки един от нас. Ясен ли съм? Прекалено. Утре се събираме в новото крило. Маргарет ще дойде с научния екип. Разчитам на теб.
Разчитам на теб. Потенциалът, който се крие във всеки от нас. Не насилвай кучетата. Не ги другирай много. Подяволите парите. Спокойно, отпусни се и повтаряй само това, което ти казвам.